гости от Мечкал Сибир. Уважаеми господин кмете, уважаеми господин Михайлов, всички членове на Общинския съвет в град Сливница, уважаеми гости, драги съграждани, приемам това високо отличие с благодарност, но и с смирение. Приемам го с благодарност, защото това, което успях да направя за нашата Сливница, книгите, които написах и разбира се, кръста паметник, са признати и оценени. Признавам, приемам и със смирение, за да имам здраве, късмет, сили да довърша това, което вече съм започнал. Това е. Това са две книги, които са посветени отново на нашата Сливница. Първата е за първите промишлени предприятия на територията на Сливница. Това е валопроизводството. Книгата е готова, намира се на предпечатна подготовка. До края на месец юни ще бъде издадена. Само като информация да ви кажа, преди национализацията от 1947 година, Сливница е имала 30 варови пещи. 30 варови пещи, които за 180 работни дни в годината, сезонна е била работата тогава, са давали 80 000 тона вар на царство България. Втората книга е посветена на най-значимото събитие в историята на града. Това е тридневното сливнишко сражение на 5, 6 и 7 ноември 1885 година, което обележи началото на победоносната за нас, българите, сръбско-българска война. Това съм предвидил да бъде довършена тази книга, базирайки се на съвсем нови източници на сведения. Това са швейцарски, немски и френски източници, които досега не са назовани, обаче тези страни са имали военни кореспонденти, които най-подробно са очертавали хода на военните действия по западния печат. Благодарение на тези кореспонденти Сливница става известна в цяла Европа. Благодаря. Решение номер 60.